Вие сте с редовната емисия новини в понеделник, 29 февруари. Аз съм Ирина Лазарова. Добър вечер! Бебе късметче се роди днес в Русе. Родителите са щастливи. Поетът и преводач Станислав Марашки е призьорът на поетичния конкурс в Силистра. Постоянна мярка за неотклонение, задържане под стража, получиха разпространители на дрога в Шуменско. Шефът на агенция Митници и бивш ръководител на русенската полиция, генерал Ваньо Танов, почина днес. Танов се почувствал зле тази сутрин и починал в линейката на път за болницата, съобщиха от Министерството на финансите. Той е роден през 1958 година в Монтана. Започва работа като оперативен работник в първо РПО в Руса през 1985, а през 1991 оглавява звено тежки престъпления. През 1998 година застава начало на регионално звено полиция в Русе. Ръководи разследването на петте тежки убийства, разтресли града през 1998 и 1999. За разкриването на убийците е повишен в подполковник, а само година по-късно и в полковник. От 2002 година Ваньо Танов оглавява русенската полиция. С указ на президента през 2004 година е удостоен със званието генерал-майор на Министерство на вътрешните работи. Година по-късно оглавява Националната служба борба с организираната престъпност. През 2009 година пое ръководството на агенция Митници. Поклон пред паметта му. Заемите над 10 000 лева трябва да бъдат вписвани в годишната данъчна декларация за 2015 година. Законът не изисква банковите кредити на физически лица да бъдат декларирани. В декларацията за доходите, която се подава до 3 май тази година, трябва да се посочат заемите над 10 000 лева, получени през 2015, ако в края на годината има непогасени вноски по заема. Заетите суми, предоставени или получени преди 5 години, трябва да се декларират също. Ако неизплатената сума към 31 декември 2015 година е над 40 000 лева, декларациите се подават независимо от това, че някои са получили доход през 2015 година само от трудовоправни отношения. Глобата при пропуск е 10% от недекларираните или невярно декларирани суми. Пред НАП трябва да бъдат обявени както получените заеми, така и предоставените такива. Миналата година 328 данъкоплатци от региона са подали декларации, в които са посочили, че са получили или дали на свои близки заеми над 10 000 лева. Постоянни мерки за неотклонение и задържане под стража постанови Шуменският окръжен съд за 4 обвинени в разпространение на наркотици. Тихомир Делев на 29 години, Васил Иванов на 34, 29 годишният Владимир Георгиев и Свилен Дончев Костура на 39 са обвинени от окръжна прокуратура Шумен в задържане на наркотици с цел разпространение при условия за опасен рецидив за трима от тях. Тихомир Делев е обвинен в съучастие. Наблюдаващият случай прокурор Даниел Шостък заяви, че има данни групата да е действала поне от няколко месеца, като една от най-активните в разпространението на дрога в региона. Дори на този етап има разпитани десетки свидетели, включително и пред съдия. Много от тях има десетки протоколи за претърсване, изземване и личен обиск на лица, апартаменти и МПС-та, които са одобрени без изключение от съда. И целият този богат доказателствен материал ще бъде ползван в съдебната фаза на процеса. Говорителят на окръжна прокуратура Орлин Куздов определи групата като картел. Извършени са обиски, претърсване и изземване на различни адреси и автомобили, ползвани от обвиняемите наркоразпространители. Наркотичните вещества са укривани в нает под наем апартамент, който служил като депо. След направения обиск са иззети различни по вид високорискови наркотици. Шуменската окръжна прокуратура е назначила химическа експертиза на откритите в депото и на други места вещества. Русе ще стане столица на фолклора за един ден. Това ще се случи на 19 март в петото издание на фестивала Русчуклийска среща. Над 40 любителски фолклорни ансамбъла и над 1000 участници от цялата страна се очаква да се съберат в Русе. Организатори на фестивала Русчуклийска среща и тази година са клуб Игрорци и хореографът Богдан Донев. Фестивала, който е с конкурсен характер, се превръща в един празник, празник на позитивната емоция, на настроението, на музиката, танца и въобще фолклора във всичките му аспекти.
Професорско жури ще оценява майсторството на танцьорите. Групите ще се представят в два етапа – хоро от съответния район на групата и каквото ви душа сака, както са казали организаторите. Във второто няма да има ограничения за броя участващи, костюми или фолклорна област. Веднага след края на конкурсната програма ще започне концертът на Берковска духова музика и гъмзата, които ще веселят присъстващите. За победителите в тази годишното издание на Рощуклийска среща са предвидени предметни и парични награди, а за носителите на титлите Мис и Мистер – почивки в български курорти. Ученици от основно училище Любен Каравелов – Русе показаха своите познания по история и художествени произведения, посветени на исторически събития и личности. Надпреварата се проведе за втора поредна година под наслов Памет Българска в регионален исторически музей. В нея участваха три отбора, носещи имена на знакови за априлското въстание и селища – Копривчица, Батак и Панагюрище. Идеята ни бе такава, понеже тук да няма съперничество, по-скоро приятелство, защото всички в публиката ще подкрепят своите приятели, които са от всички отбори. Това е традиционно състезание и тези деца, които ги виждате, се представят добре по история. Състезанието се състоя от три кръга. В първия кръг децата демонстрираха знания по история, отговаряйки на въпрос. Във втория бяха изпълнени художествени произведения, посветени на исторически събития и личности. А в трети кръг учениците показаха умения, заредени на пъзел. Патроните липсват, но волите траят. Щикът се пречупва, гърдите остаят. И сладката радост до крак да измрът. Пред цяла вселена, на то славен ръд. С една смърт юнашка и с една победа, България цяла сега нас гледа. В паузите участие взе и публиката, за която бяха подготвени атрактивни игри и забавления. За финал малките участници получиха грамоти и интересни и вкусни подаръци. Та кога стане робър? Девете рисунки, които посрещат и изпращат пътниците на авто и ЖП гарата в Русе, са дело на четвъртокурсника Мартин Петров и носят аристократичния дух на Русе. Младият художник е четвъртокурсник и красивите платна са част от дипломата му работа. Мартин Петров учи графичен дизайн и визуална комуникация във Великотърновският университет. Две седмици и бюджет от 10 лева са били нужни на талантливия творец, за да реализира проекта си. Използвал е черен акрил за рисунките. Красивите творби радват не само русенци, а и гостите на града. Проектът набира бърза популярност в социалните мрежи с помощта на фотографии, направени от възхитени минувачи, които ги споделяха в социалните мрежи, очаровани от иновативната идея. 29 февруари се пада веднъж на 4 години. Дали носи щастие, вижте в следващия репортаж. Днес на 29 февруари, който се пада веднъж на 4 години, едно русенско семейство е много щастливо, защото днес се роди техният син. Малкият Даниел проплака тази сутрин около 8 часа с помощта на доктор Даниел Велков. Бебокът тежи 4 кг и 50 грама и е висок 51 см. Той е второто дете в семейство Доневи. Майката Йоана в момента завършва магистратура, а таткото се занимава с земеделие. Пожелавам му най-вече да е много здрав и явно се дойде с късмета. Такава дата не е рядкост. Нали? Аз когато разбрах, че терминът ми е за 2 март и казах на всички близки, че просто не искам да е на 29, но то се дойде с датата. По думите на Йоана, след време Даниел ще избере сам кога да празнува рождения си ден, когато годината не е високосна. Това може да стане и през февруари, и през март. Бебе Дани вече се очаква вкъщи с нетърпение от цялото семейство. Нормално най-нетърпелива е каката Никол, която е на почти 3 години и вече пита за братчето си. Според народните вярвания, по време на високосна година не е добре да правим кардинални промени в живота си. Това обаче не важи за децата, защото родените на 29 февруари се смятат, че ще бъдат щастливи и защитени от беди. Клошар пострада при пожар, предизвикан от самия него. Инцидентът е станал вчера между 9:30 и 10:10 часа, казаха от пресцентъра на полицията. По тяхна информация, сигнал за пожар в контейнер за блок Тиса по улица Чипровци е бил подаден от живеещия в района на телефон 112. При пристигане на огнеборците на място се оказало, че огънят е запален от бездомният А.Т. Вероятно заради изпитото преди това количество алкохол, пияният мъж сам паднал в буклука и се поопърлил. Той бил закаран в болницата в Русе, където е настанен за лечение.
Мъж е починал при пожар в дома си днес в Беленското село Лом Черковна. Загиналият на 75 години е бил трудно подвижен. Пожарът в дома му е лумнал днес по обед, а тялото е намерено от пожарникарите, след като са загасили огъня. Причините за пожара и смъртния случай се изясняват. 15-тият национален конкурс «Любовта е пиянство» или «Пиянство от любов» награди лауреатите си в петък. Близо 150 майстори от неперото от цялата страна участваха в 15-тия национален конкурс «Любовта е пиянство» или «Пиянство от любов», обявен от Община Силистра. Творбите бяха оценени от компетентно жури. Голямата награда спечели бургаският поет, есеист и хуморист Станислав Марашки. След зимата мрачна, искрежно сурова, без спомен от ласка и лъч топлина, съгряван от пролетна нежна обнова, погалих морето, подобно жена. Ей, тъй го направих, дори без да знае защо се поддадох на странен импулс и в някаква пролетна нежна умая, то сякаш потрепна събързало пулс. С втора награда бе удостоена Нина Челянска от Плевен, а наградата на литературно сдружение «Реката и приятели» спечели Милена Белчева с стихотворението си «И едничка унази любов». Блокадата на границата ни с Гърция приключи. Гръцките фермери изтеглят тракторите, които блокираха повече от месец българо-гръцката граница между Кулата и Промахон. Таз годишните им протести изнервиха до край българските превозвачи, които отговориха с контраблокада на граничните пунктове за няколко дни. След съвещанието на превозвачите миналата седмица, ултиматумът, поставен от премиера Бойко Борисов, бе спазен и блокадата тази сутрин е прекратена. Ако земеделската техника на гърците днес не беше прибрана от граничните пунктове, българските превозвачи щяха да направят нова контраблокада. В момента трафикът през пункта Кулата Промахон е нормален. Най-чаканото събитие за киноманите, раздаването на Оскарите с нощи, зарадва феновете си. Церемонията ще бъде запомнена с победата на Леонардо Ди Каприо, който получи своето първо отличие за играта си във филма за връщането. 2015-та се отличи като година с много добри филми. Почти всички категории обаче победата беше предварително ясна за киноманите. Липсата на изненади уби и част от вълнението. Спотлайт все пак излезе в светлината на прожекторите и победи конкуренцията, като грабна голямата награда на годината за най-добър филм. Леонардо Ди Каприо най-после спечели пък първата си статуетка Оскар за главна мъжка роля. Във филма за връщането той пресъздаде ролята на Хю Глас. Самият филм спечели още 3 статуетки. С най-много награди пък си тръгна Мад Макс, Фюри Роуд, цели 6, макар и главно в технически категории, което не омалуважава победата му. При дамите Оскарите отидоха при Алисия Викандер и Бри Ларсън, а при мъжките поддържащи роли имаше куп изненади. Силвестър Сталон и много негови колеги и почитатели останаха изненадани от липсата на награда. В социалните мрежи веднага се появиха и забавни клипове, които показват реакциите на зрителите. Емоция разтърси в петък екипа на TVN, след като дългоочакваната първа рожба на колега от телевизията дойде на бял свят. Гордият татко е магьосникът, който се грижи за монтажа на предаването «Спортът отблизо». Появата на малкия Самуил увеличи екипа на TVN с още един член. Малкият Самуил проплака в петък в 9.27 часа под вещите грижи на доктор Петър Зарзаланов. Бебчето се роди с внушителни за мъж размери, тегло 4300 грама и височина 55 см. Мама Джулия и бебе Сами вече се чувстват добре и свикват един с друг. Семейството изразява благодарност на доктор Зарзаланов за положените грижи и внимание към двамата. Това е първото бебе родено в екипа на TVN от създаването на телевизията, което прави Маника особено специален за всички работещи в медията. Екипа ни пожелава на Сами да расте здрав, щастлив и палав, а на мама и татко по-малко безсънни нощи.
утре в зала Дунав от 18 часа ще се проведе турнир «Мини Русчук» под наслов «Първи стъпки в баскетбола». В него ще се включат ученици от 1 до 3 клас, като участие са заявили 170 деца от училище Васил Левски, Дойче Шуле, гимназията по европейски езици и училище Отец Паиси. Организатори на състезанието са баскетболен клуб Дунав Русе, които са подготвили грамоти и почерпка за участниците. Баскетболистите на Дунав Русе загубиха от втория отбор на Рилски спортист, след драма разиграла се в последната минута. След оспорван двобой, Дунав загуби от Рилски спортист 2 при резултат 79 на 82. Русенци водеха през всички части с изключение на последната. 23 секунди преди последния съдийски сигнал, домакините изравниха, но Александър Милов отбеляза за гостите. Последваха изпълнения и за двата отбора от линията за наказателни удари, след които самоковци поведоха с 3 точки. В последната атака Титков не успя от тройката и така успехът отиде за Рилецо. За домакините Николай Титков беше най-резултатен с 29 точки и 5 откраднати топки, а Даниел Ереев направи дабл-дабл с 14 точки и 12 борби. За гостите Александър Милов изигра страхотен матч и завърши с 39 точки, 19 борби, 6 асистенции и 5 отнети топки за успеха, а с 21 точки приключи Мирослав Васов. Отборът на Рилски спортист е лидер в класирането до момента без загуба, а Дунав Русе е на последно място. Това бяха новините до момента. След емисията гледайте повторението на предаването Детектор с Асен Иванов. От мен Ирина Лазарова и екипа на TVN. Приятна вечер!